По-скоро си ми. Бра! Върви, аз ще ги задържа, докато спечелите преднина. Благодаря ти. Много приятна жена и двойничката й също. Бра! Добре. Приключи ли? Бра, Леля. Slow down! Look out! Sorry, guys. Hey, what were No problem, Pop. Don't unload just yet. First, I have to finagle with Phidias. Okay. Oops. Sorry, Penelope. I got it. No, stop! Oh no. It's okay. Hey, whoa! Hang on, Pop. Be right back. Oh no! Watch out! Не дай! Тулио, слушай, имам план. Вдигни ме малко. Ей, Алтиво! Искаш ли една сочна ябълка? Вземи я. Само, че преди това искам една услуга. От теб се иска само да донесеш един лост. Това е дълго желязо с нещо като кука накрая. Става ли? Мигел, говориш скоро. Лъквай. Хайде, Алтиво, намери ми един лост. Да, намери ми лост. Той не знае какво е това лост. Той е тъп кон. Изключено е... Ето, това не е лост. О, на мен ли го казваш? Не се опреквай. Да се сближиш с нея е трудничко. Доста дръпната е, вярвай ми. Нима говориш с тази катерица? Членувах в такъв клуб. Как да разбираме животните в гората? Продължи, моля. Защо на мен? Защо на мен? Изобщо не става дума за теб. Горкичкото е преживяло случка. Някаква говореща лама го побъркала. О, виж, горска синьопашата златогушка. Ще отметна в класьора, че съм я видял. Имам огромен късмет. Лило, защо си цялата мокра? Днес е ден за сандвич. Всеки четвъртък рибокът Пач получава сандвич с мед. Пач е риба? Но тази сутрин се оказа, че нямаме мед. Попитах сестра ми какво да му дам. И тя каза сандвич с аншуа. Не мога да дам на Пач аншуа. Досещаш ли се какво е аншуа? Риба? Риба е! А да дам на Пач риба би било просто безобразие. Закъснях, защото отидох до супера да купя мед, понеже имахме само смърдлива аншуа. Лило, защо това е толкова важно? Пач познава времето. О, да, той мъртъв е, да. Тоест не може да стане много по-умрял, отколкото е сега. Освен ако не го убием пак. Предполагам... Ей, виж, придворния шивач. Гронк? Моите мерки са малко трудни. Гронк? Бедрото ми е доста късо за мощния граден кош. Куско е мъртъв, нали? Кажи ми, че той е мъртъв. Искам да чуя тези думи. Точно тези думи ли трябва да чуеш? Той е още жив? Не е окончателно мъртъв. О, Боже мой! Татко! Отидох да се поразходя, когато... Да. Едно бебче, едно маймунче нарисувах. Да, продължи. Внезапно бебчо се разплаква. О, горко. Обръщам се и виждам стотици от тях. Какво? Армия от маймуни. Огромно дърво, пълно
Маймуни! Крещяха по мен! Това са Терапитекус бабунус. Добре ги имитира. Така ли? Страшно беше, страшно! Изведнъж се понесох нагоре във въздуха! С маймуните ли? Носех се, летях нагоре Във въздуха, и нагоре! Обградиха ме от всякъде! И какво направи? И тате, отнеха ми бутуша! Как? Тези аз си ги Но купих. той ме спаси! Спаси ме! Един летящ, див мъж, облечен с препаска. Препаска? Боже! За какво говори изобщо? Нямам дори смътна идея. А земята подаде под краката ми. И тък, когато политах, той ме сграбчи преди да падна. Просто невероятно. Може да ме мислите за луд, че се захванах с него, но колкото и той да отрича, знам, че има добро сърце. Пък и как може да го оставя сам самичък? Такава смотана лама. Ама смотана, та смотана лама. Eggs, flour, milk. Just do it like it says here in the book. I'll put on the candles. Trust your heart, let fate decide to guide these lives we see. Стой назад! Не, ако обичаш, не ме доближавай. Моля те, стой назад! Но какво правиш? Моля те, остави това. Гъделичкаш ме. Остави това, остави! Ти си учен, нали? Естествено, с тази слаба фигура и това изпъкнало чело едва ли ставаш за нещо друго. Изпрати ми знак. Намек! Каквото и да е! Ей! Сега нямам време за игри. Чакам знак. Каквото и да е било, беше отвратително. Ако беше постъпил както ти заповядах, на двама ни щеше да бъде спестена спасителната звука. Но щом си тук, можеш да ме върнеш в двореца. Изма ще ме преобрази и започвам проект Кускотопия. О, да! Ох, добре, слушайте. Май не положихме добро начало. Струва ми се, че ако помислите добре, ще построите двореца на друг хълм. И защо бих го направил? Не съм. Защото... Някой те замери. Какво се моташ още с този огън? My stories? But they're all about you. Of course. That's why I like them. Open your heart can take no lies. And when you do your heart, I know it's gonna lead you straight to me. Дай ми го! Ей, хайде, стига толкова. Върни ми го, ще броя до 3. 1, 2... О, виж банани! Не мога да повярвам, че се хвана на това.